Здравейте, уважаеми дами и господа, даваме думата на домакина на това прекрасно събиране Станой Попов. Станой Любен Попов. Там. Добър вечер, скъпи приятели, съученици, другари и така нататък. Добре дошли в хубавия град Мирозов, Скоп Седелче. За протокола ние се знаем, Станой Любенов Попов съм. Знаем, не съм някакъв, не знаем. Последно видях колега тук, приятел, не можа да го позная. Имам много добри спомени с него. Е, сега се запознах с него. Пак му казвам, Станой Любенов Попов. От село Катунци, имаш един таз, който казва жени, и фамилията, и селото, и така нататък. Вас и да сте, да? Да, вас и да сте. За мен аз ви казах, Сандански, женен съм, две деца имам, внуци имам, съпругата е до мен, жива и здрава. И така. Работил съм по мини депо, че заведох смена началник участък, труд и работна заплата, докато ме пенсионират накрая. Всичко да ви пожелая, приятно прилагане тази вечер, да е весело, да е хубаво и да се доволни, най-важно. И аз съм предпоследния, който идва на тази среща. Сега има друг колега, който за наша най-голяма радост сега, и той присъства. Наш ученик Ибрахим Ходжо. Да ви го представи, той ще каже. Той ще представи тези други. Благодарим за вниманието. Добър вечер, уважаеми колеги, съученици. Ви здравей да сме за много години, много ми е приятно и съм много щастлив тази вечер да присъствам на това мило тържество, което никога не съм очаквал, и такова приятно и хубаво тържество с весели хора, с добри хора. За мен е, какво да ви кажа, учих днес по Бобов дол, след това се преместих на друго място. Започнах като началник смяна, ожених се, имам три деца, които в момента, за съжаление, не са в България и ние сме само с нея и така. Такъв е нашия живот. Да бе, ги помоли малко да спрудим. Такъв е нашия живот и от тук, така, и от тук нататък мога да ви пожелая на вас живи и здрави да бъдете, и тук като имаме възможност и е така. Като се събирате и аз, като се събирате. Браво! Благодаря ви много!